И здравейте, приятели, аз съм Вики и днес ще продължим нашата поредица с брат ми, където играем с герои и като загубим игра, не играем повече с героя. Добре, миналия път аз умрях с Бул, брат ми с Колт и да, сега трябва да сменим героите. Аз ще играя Поко. Не, директно ти е под 100 куп. Бе, то с май споко бях. Не. Как аз бях загубил май споко, а ти беше Джеси. Да. Ме кой ти на 96 купи. Да, съм Пени. Не, хора, ако случайно съм умирал с Пени, не си спомням, така че извинявам се. Сега ще изиграем една игра. Брат, Ще купи. буквално преди малко отворих Legendary Star Drop. Дарил ми беше на... Нали, дарил ми е на 9 пауъра и ми се падна Star Power на Дарил. Дай. Значи играта... На 8 само. Джеси. Не, Джеси, а 5. Не съм играл Brawl Stars от сигурно 3 месеца. 5. Да, също. Добре, ще ти отдясно. Ти от ляво да вземеш. Как ще ми се падне Star Power? Аз снимам към центъра. Тази клетка не бе толкова много димичи. Това беше бот. Ето тук. Но, не съм победил, нямаше нищо сложно. Добре, сега би трябва... Имам 11 страници от квестове. Леле. Не е сигурно това. Добре, сега сме с друг, аз ще играя с Франк. Не, ще играя с Бог. Добре, аз между другото аз в момента набирам за Бог. Някой, който е 0 купи играе, че не ме бойме 0 купи. Тяки? Ста. Все пак сме с ботове и дори да е на лошо мога да чак. Арбе, дай реди. Сега не си го спорта нещо от шоколад. Този епизод няма да е толкова дълъг, но ние ще започнем. Ще продължим с тази поредица. Сега ако не умрем с повечето герои, който има по-голяма вероятност да се случи, след като не има на 100 куп. Ако умрем с всички герои, Къде се свършва? то значи, че поредицата ще свърши се някога. То е ясно. Имам предвид, че може би ще свърши не нали толкова в бъдеще, т.е. скоро ще свърши. Може. Имам предвид, че добре, няма да говоря повече. Да, ще е умно. Може да играем ранкета. Ранкета го не бе. Давай. Аз му игра само с Дарю на ранкета. Какво? Аз му игра само с Дарю на ранкета. Той ти трябва 3 мача да можеш да играш на ранкета. Не мога само с Дарю, той има безплатни герои. Да ти ги дава на 11.
Може би ако свършим нали, ако умреме всички герои, нали, скоро да започнем някаква друга поредица. Не просто Не знам, ще. Не. Добре, че е бот. Защо пускам пиза на бота да латая? Защо? И аз не знам, що го правя, ама аз просто така си обичам. Да си правя. Добре, още 100 забо. Бате 3 стар дропа и 3 реа рара стига. Аз съм бе. Заделите имах някаква такова, че ще ми се пада герой. И играта просто няма псон. Маля, ако знаеш как ми лаги. Добре, моята по... Точно да ми лагва, бе. Бот да играе с Ханка, малко странно. Ме ти уби, то аз спирам в центъра. Оми. Убих ли тебе? Не. Лаги. Мари. Ние те бяха убили. Какво? Те бяха убили. Не, аз съм много точен направо. Бате, толкова друго го убиеш. Бате, бавно ми зарежа. Не съм играл тази игра от 300 милиона години. Леле, Много малко. да се намирам. Митик. Най-грозният скин на Джаки. Аз играеш с скин. Не, няма да игра с скин. Това е най-грозният скин на Джаки. По-грозният нормално. По-грозният нормално с Джаки. Това е много грозен скин. В смисъл. Много. И то бял с зелено още по-зле. Добре, ти отивай надясно, аз наляво. Ти може да пишеш тия. Тъпче на ния мапа със среда. Влизаме и... Ще е хубаво, ама. Надявам се да не се чу. Отива тук. Не. Добре. Леле, ти си много... Как ми се разсмея? Не си замина. Даже Рима вкарах. Колкото би трябвало да е някъде. Не е тук. Не видях къде е колата. Къде, бре? Тебе. Не гръмна. Мале, направо. Охо! Охо, колко квеста минах. И аз. Айде да отваря, изчакай да си минем всичките да отваря. Да си минаме си. 9000. Какво ти даде? 9000. Какво ти?
Аз съм на 10 вече. Аз съм на 18. Хелна! Абе, дали ще успеем за днеска и вътре да вземем целия пас? Много идея. Бе, как си искам да... Ако взема легендари. Аре, умри, бе. Малко аз умри. Брезбол не съм от най-точните. Какво? Какво беше това? What the... Примерно какво направи, че да се... Опа. Видя ли го да направо се засили към нас? Да. Убий го! Ай, забравих, че мога през да ни върна. Той е пусна интрото. Бъде хакерот. Отидете ли? Не знам колко от играта, но... И ходи нагоре, за какво ме следваш? Той пича направо от храста само. След това бот къде е? Това никога не ми се случва. Да го намерих. Колко квеста съм минал сега? О, да, доста. Някакви всички квестове. Айде, още 3000 XP. 20 вече. Аз съм 19. Някакви квестове. Тогава отворя всичко. Ще да даме и Play Again. Добре, да. И на ранкет също да играме. Няма да играме на ранкет. Да, защото то. Челендж е да играме на Да. Soul Showdown. Челендж е да играме на Showdown. Не на Solo. Приходи на дясно аз съм. Проблема е как ще се справим от 100 до 200 без гуми. Особено чаки на тази карта. Няма да премеш чаки от 100 до 200. Не можа да скочи това, бе. Пу. И той е опрямо да излети само. Добре. Почнем си минало всички квеста. След ми за демидж. Дай плеген. Че такъв квест имаме. А на второ място брои ли се, че... Не. Добре. То по принцип от първо до четвърто си е победа. Не, в смисъл само първо трябва да завършим, ако не сме на първо. Какво? Ето трябва да... Не, да. Добре, бе, трябваше да дойдеш да ме притесняваш тука. Добре, стига ми лаги, бе! Аз ще ви покажа аз на това притеснение. Госпожа, заминай. Ай, пакетите. Това ще и бъде жулак. Някой? Дали би? О, да би. О, да. Ако те беше убивал. Да, бе, да. О, не мога повече аген. Да, ясно. Реар. Реар. И още 3500.
А при мен 25 лева съм точно. аз съм 23. Епик! Аз ще отварям. Аз ще вземам всичко и после ще отварям тази рока. Аз ще взема Бо. Аз ще взема Биби. Не Биби, а Би. Биби, това Биби не го. Не, аз взимам. Добре, може би ще взема. О, не, аз не я взимам. Не, Не го взимам. супер рер. Това само ререн, да? Обаче остават ми 4 кредита за Бо. Не повече. Абе, я ходи за фака и беше да не игра. Бата не ми дава нищо, само рер, сигурно имам всички деца да не рер и два супер. Митик! Да, Бе, добре хора, един нов герой от Mythic Star Drop за днес. не ми дава булшит. Не знам защо вече си мисля, че просто митиците са по-хубави от легендарите. Защото от легендарите повечето пъти ми дава... Да се го отваря. Аз ти казах, че митиците дават по-хубави неща. Ма, просто... Хора, видяхте ли играта просто... Може да играме. Всъщност, нямаше ми се паден друг герой, нямаше много голяма шанс, защото аз буквално ми се падна герой. Да ми се падне на... Ми взех си бос един джем. Роза или Колт? Добре, още колко игри. Бати, имам доста добри герои за 1000 нещо пи. Аз нямам да... Ти имаш вече 17 героя, аз имам 12. 13. Аз имам, мисля, че 5 епика. Не 5, не са 5. По-малко са. 5 или колко там. Повечето, което не ми свърши, че май някакъв шанс да стигнем до 50 лева. Добре, не е готовар. Чакай, не си тръгвай! Добре. Добре, това видео. И знаех си. Не! Бате! Отис ми пусна пауър, той не искаше да се махне. Не знам добре. Няма да спомня едно дълго. Добре, последна игра за 100 и нещо. За 100. После аз ще ми разкоши игра. Какво? Няма по-кич. Не бихме по-кич. Ех, как мазно. Мазен! Бате, толкова не сте мога, никъде не отидеш. Нито един кили няма. Джаки! Не, гледай го това! Опа!
Да си решим на коя страна че оди. Това е българата. Може му се едно да чува. Добре, може би ще този епизод. Бай-бай, следващия път. Хора, това видео, но това е всичко за днес. Бай-бай и до нови срещи.